те предстои едно ново предизвикателство, именно участието в Hopman Cup. Какво очакваш от играта на двойки с Григор? Ами честно казано, очаквам го с нетърпение, тъй като, както ти казах, за първи път ще участваме на този турнир, а и аз самата за първи път ще играя с смесени двойки. И това, че те е с Григор, ме прави също още по-щастлива. До момента не сме играли двойки заедно, но надявам се да се поставим добре. Какво си пожелаваш за 2012? Най-вече здраве и оттам нататък, каквото Саби покаже. Какво ще промениш през новия сезон, може би и като подготовка, и като стратегия, за да повишиш успехите си през годината? Какво ще променя? Аз вече съм го променила. Това е главно тренировъчния процес, но ще си запази за мен детайлите. Изгледа ли първия мач, как се справят премиера и националния селекционер? За съжаление, закъснях малко и не успях да присъствам, но аз съм играла с господин Борисов и знам, че той играе доста добре двойки. Си успех.